Здравейте на всички! Сега ще ви покажа една от пътеките, които съм изчистил под хижа Беласица. Тя е кратка ендуро пътечка All Mountain. Става за разцъкване, за лежерно каране. Има всякакви участъци, има и леко изкачване на едно място. Надявам се да ви хареса. Тия дни ще направя и по-дълго видео за състоянието на трасетата, състоянието на другите пътеки и какво предстои да се прави по пътеките в планина Беласица. Ще се радвам да гледате канала, който мисля съвсем скоро да пусна в YouTube с видеа, свързани с планинското колездене. Съвети, уроци, като цяло любителски канал. И сега ще направим първо спускане по новоизчистената пътечка. Няма да даваме много газ, тъй като ни е за първо спускане. Давай! Имаме десен завой, който трябва да минем по-вътре. Доста игрива пътека. Тук имаме камък с завой, който е доста хлъзгаво, защото не спира да вали от няколко дни. Тук имаме оф-кембър и идва леко изкачване. Което е малко гадно, но се справяме. Все пак е ендуро. Толкова от изкачването. Продължаваме с спускането. Дав завой с камъни. Като не за първи път я караме. Да и говоря за първи път я карам. Нито едното мога, нито другото. Така. Тук трябваше горната линия, защото долу хлъзга доста. Нещо. Тук сме наляво. Да. Не е като преди 10 години. Карането, ама все още става. И излизаме на първата пътека над за пътя за хижата. Ето тук е завойчето. Долу е пътеката и стадиона.